Добре дошли в моя YouTube канал. Не мога да повярвам, че го казвам, но е факт. Започвам да качвам съдържание и в YouTube. Днес е моя 26-ти рожден ден и реших да ви взема с мен, за да си направим грима. Много подробно обяснявам както за продуктите, така и за всяка четка. И смятам, че ще бъде полезен. Грима не е сложен, не е с много скъпи продукти, дори повечето са от дрогерията. И наистина се надявам да ви бъда полезна и това да е старт на един успешен YouTube канал и да сбъдна една от мечтите си, да имам общност от дами, които се интересуват от грим, красота, мода и всякакви такива гърли неща. Приятно гледане! Започвам с подготовката на кожата, винаги за да може грима да изглежда максимално добре, да изглежда като втора кожа и следователно да издържи максимално дълго време. На първо място трябва много добре да ексфолираме и хидратираме кожата. Аз вече съм ексфолирала кожата с ето този продукт от Skin 1004. Той е доста нежен и е много подходящ за хора като мен с чувствителна кожа. Това е PHA, а може да използвате AHA и BHA. Също така може и някой скраб с частици, но честно казано такъв тип с тоник за мен е най-добре и за моята чувствителна кожа. Сега ще взема един пад от ето тези, които са супер успокояващи, много ги харесвам. Те са отново от Skin 1004, от серията, която е с азиатска центела. Искам да ви кажа, че аз всяка сутрин си вземам един пад и си минавам ето така лицето. Пада е доста голям, между другото. И ако имам време и имам някъде някоя пъпчица, нещо, което е възпалено, оставям, след като мина лицето, пада за няколко минути, за да може да хидратира участъка максимално добре. Сега, докато лицето е все още влажно, нанасям от ето този серум на Purito, който е с азиатска центела. Използвам го последните дни. Супер лекичък, прозрачна консистенция. Серума няма аромат и е много хидратиращ, лек и попива много бързо. Много ми харесва. От Bear Care ми изпратиха продукти на марката Purito. Тя е корейска марка и всички почти продукти от пратката започнах веднага да ги пробвам и много ми харесва. Аз съм с чувствителна кожа, суха кожа. След като попие серума, аз няма да нанеса крем, аз ще нанеса само слънцезащита. Ето, казах ви отново на Purito. Тази слънцезащита няма никакъв бял филм. Също много бързо попива. Има я и под формата на стик, която аз използвах на плажа и беше супер удобна и много хигиенична, когато сме така в движение. Не знам дали знаете, но количеството слънцезащита, което ни е нужно за нанасяне е ето така на трите пръста, ето такова количество и е препоръчително да подновяваме слънцезащитата си между 2 и 3 часа, а ако намокрим лицето, то отново да я подновим. Тази слънцезащита е с 5 вида серамиди. Нанасям на челото, защото имам едно пигментно петно и за съжаление над горната устна също имам пигментни петна. Борим ги. Това е. Правя си LED терапия, правя си микроинделинг. Супер хидратираща е тази слънцезащита. Аз много обичам хидратацията от слънцезащитите. Просто след това фонитена застава много добре. И разбира се, ще хидратирам околочната зона с ето този крем от българския бранд CLS. Много лекичък, приятен. Аз по принцип предпочитам по-плътни хидратиращи кремове, но този също много ми харесва как хидратира и попива много бързо. Винаги околочния крем се нанася с безименните пръсти, защото натиска от безименния пръст е най-лек. Зоната около очите ни е супер деликатна. Тя е само от 2 слоя. Някои дами тя е и супер прозрачна. Ако ви се виждат капилярите, вените, за съжаление най-вероятно имате и по-изморен вид. Има разни булстери, дерматолозите може да ви помогнат.
с кремчета. Ако ви е много тънка кожата, няма да я оправите. И след като ми е изсъхнала и попила слънцезащита, ще изпробвам този нов продукт от L'Oreal. Много гледах тези Lumi серия продукти. В случая това е Lumi Glow, цвят 903. Аз го споделих в TikTok и няколко момичета ме написаха да внимавам с този продукт, защото са забелязали, че им запушва порите. Ще видим аз дали ще имам такъв проблем. Казаха ми, че няма толкова покритие, но аз по-скоро искам да го използвам като една основа, хидратираща, и след това ще нанеса фондютен. Вземам си ето такава класическа за фондютен. Нанасям по цялото лице. Има много лек цвят. Не знам дали на камера ще се забележи, но пред мен имам огледало и аз го виждам, освен блясъка. Блясъка също е тук. Леки движения, размазващи, леко потупващи. Коден начин си нанасям и фондютена. Ще ви покажа след малко. Ако имате някакви въпроси, идеи или неща, които ви интересуват, да ви обясня по-обстойно, главно за грима. Все пак там ми е силата. Ще се радвам да ми напишете в коментарите. Също и да ми напишете колко дълги видеа ще ви бъдат интересни, защото съм решила тук да бъда супер подробна. За съжаление, в другите платформи се налага доста голяма част от моите обяснения да ги изрязвам. И за мен е добрия грим се получава от детайлите, които променят всичко. За фондютен ще нанеса ето този, който това е мини мостричка на Крилан. Фондютена е много добър, кривен. Продуктите на Крилан, както знаете, са създадени за телевизия и за професионални снимки. Аз доста време, честно казано, отбягвах тази марка, защото съм виждала много колеги, които ги използват много наситено. Но когато се използват умерено, защото аз не съм почитател на много тежкия грим, много ми харесват. Наистина си личи, че са професионална марка. Сега с косена четка, тази четка е за 2 лева от Тему и много ми харесва. С по-скоро потупващи движения, не мажа надолу, а потупвам. Нанасям фондютена, така че е добър матч, надявам се. Ако фондютена ми е малко тъмен, преди да премина към следващите продукти, пръскам един пласт от ето този спрей на Essence. Когато пръскам по този начин, се получава едно много хубаво слепване на всички продукти и те застават супер добре. Аз го наричам метода сандвич. Този спрей много ми харесва и е супер бюджетен. Дори мисля, че е най-евтиния спрей, който съм използвала до момента. За коректор ще използвам ето този на Dior. Той е с доста голям апликатор. Ето така. Дори може да се използва и като фондютен. Го нанасям ето тук и тук. Не прекалявам с коректора, защото ако нанеса много продукт, това подчертава фените линии и бръчки. Ще нанеса тук, ето тук малко и така го оставям за момент. През това време аз ще си нанеса контура. Използвам Makeup by Mario, цвета е Medium Dark. Него, той миличкия е на свършване. Го нанасям с четката, с която се нанесох фондютена, защото е скосена. Вземам си продукт. Когато искам да надграждам покритието, не нанасям директно от стика, така контура не става на петна и е доста по-равномерно нанесен. Така че не ви препоръчвам да нанасяте директно от стика, освен ако не сте много свикнали с продукта и количеството, което на вас е нужно. Трика за изсветляването. Обирам от апликатора и ето по този начин под контура минавам. То така и сега ще видите като го прелея всичкото това. Една гъбка, която предварително съм си намокрила и изтискала. Много важно е, когато използвате такъв тип гъбки, преди всяко използване да ги почиствате с вода и антибактериален сапун, защото за съжаление тези гъбки съдържат доста бактерии, ако не ги почиствате. Същото е и за четките. Гледайте да ги почиствате. Има различни спрейчета. В DM имат един спрей, който е много бюджетен и много добре почиства.
или имайте повече четки и ги почиствайте един път в седмицата с антибактериален сапун, тези, които са от изкуствен косъм, а тези, които са от естествен косъм, задължително ги почиствайте с бебешки шампуан, защото иначе ще ги прецакате. А повечето четки, които са от естествен косъм, са доста по-скъпи. Продължаваме с ето този течен руж, отново от L'Oreal, отново от тяхната Lumi серия. Цвета е 625 Glowy Gold Pink. Тези продукти са нови за мен. Много време ги гледах в социалните мрежи и реших просто да си ги купя, за да ги пробвам. Много красив цвят, само че когато е с Beauty Blender, много отнема от цвета. Някакси, да, изчезна. Това изчезване малко прилича. Не, тук е, но е много леко. Малко ми прилича на ружевете на Rare Beauty, но доста по-бюджетен вариант. Добре, ще нанеса отново. Аз имам Blush Blindness и ружа е първото нещо, което изчезва от грима ни. Добре, да, с пръст, когато е нанесен, е доста по-пигментиран. И имам много красив загар и защо не е нужно да нанасям хайлайтър. Много ми харесва. Да. Харесва ми много красив цвят и много добре подчертава очите ми. Отново пръскаме втори пласт от спрея. Има един оранжев на Aura Cosmetics, който го използвам за клиентки, мирише много приятно. Мисля, че на папая мирише. Сега трябва да фиксираме кремообразните продукти с прахообразни. Първо ще запечатам зоната под очите с ето тази пудра от Weibo, която е за под очи. Тя вече е в черна опаковка, не е в такава розова. Ако я търсите в Лилита, знаете. Но тя има много приятни частици, като аз обичам такъв тип прахообразни пудри, особено в зоната под очите, да ги нанасям с ето такива пувчета. Тях отново ги пера, защото отново не искаме да си докараме допълнителни пъпки. С четка, пръст или бюти блендер, преди да запечатаме зоната под очите, винаги отново преливаме, за да нямаме крисване в фините линии и бръчки. Въпреки че всички фини линии и бръчки просто няма как. Те са в длъбнатина, няма как малко или много да не се запълнят с този продукт, който нанасяме. Ето така с потупващи движения. Не бейквам много, като аз, когато вземам от продукта, го отнемам върху ръката си. Първо, по този начин не прекалявам с количеството, което съм нанесла, защото ако прекалите с пудрата, изглежда много сухо, като набрашнен чувал. Моите сравнения са много интересни. Хубавото на тази пудра е, че всъщност тя една идея изсветлява зоната под очите и така много отваря погледа. Сега ще взема такава бяла прахообразна пудра. Този бранд беше съвестен с лаковете си за ногти. С четка аз си изсипах върху ръката. Вземам непрекалено много количество и ето по този начин си потупвам. И с потупващи движения фиксирам зоната, която искам. В моя случай е първо челото, след това около устата и накрая ще мина и останалата част от лицето. И момичета, за да ви се фиксира и да ви издържи грима, ви трябва пудра. Използвам Hoola от Benefit. Това е една емблема в грима. Ето виждате. Стигнала съм от дъното. Доста време ми отне, но ново с потупващи движения си фиксирам където желая. По вратлето ще взема тъмния цвят от ето тази двойка на Essence. Тя е в цвят 10 Lighter Skin. Това е много добър контур от дрогерията. Студен. И него ще го нанеса ето тук в края. Топер над тези продукти. Ще нанеса този бронзър, който няма почти никакъв пигмент, но има много приятен блясък. За съжаление беше лимитиран от Vivienne Sabo и вече няма откъде да го купите. Сега преминаваме към ружовете. Първия руж, който ще нанесем, е този на Milani в цвят 03 Berry Amor. Това са печените ружове на Milani и са страхотни. Преди години Milani Luminoso беше икона в грима. Който е гледал YouTube,
златните години знае. Аз имах Милани Луминосо, но ми се наложи на едно летище да го изхвърля. Но много се радвам, че от Милани България се свързаха с мен и всъщност те ми изпратиха тези ружове като пиар и аз отново ги преоткрих. Имам още един цвят 01, от него съм си го оставила в гримьорския куфър и в момента не е при мен. Продължаваме с ето тази палитра отново от Милани. Тя всъщност, ето това тук и е името. Volume 110, Light to Medium. И е много красива палитра. Просто, ако обичате розови нюанси, това е красота. И аз вземам двата ружа и ги нанасям ето така. Отново, просто много е красиво. Съжалявам за шторите тук над мен, но снимам на естествена светлина и много страхотна комбинация се получи. Просто лицето ни е готово. Пръскам последно от спрея и преминаваме към веждите и очите. За очите ще направя едни розови сенки, които са много лесни. Нарочно съм избрала да започна така с по-лесните визии и след това ще ви показвам някакви по-интересни неща. Ще ви говоря и за четки, защото четките са много важни за да направите един грим добър. Гелчето за вежди, което използвам е от Vivian Sabo. То е прозрачно, не е от най-силните. Така срещу коса, ама срещам първо с гелчето и след това ги подреждам в посоката, в която аз желая. И след като така ги подредя с молив, просто попълвам разни дупчици. Аз не харесвам много нарисувани вежди и защо не се възприемам с много нарисувани вежди, затова ги пипам минимално. Използвам ето този молив от Catrice, който е изстрадал много и ми служи много вярно, вече много време. 0,20 е цвета и е такъв по-пепеляв, много подходящ за тъмни блондинки като мен. Нанасям в сгъвката ето този, по принцип е кремообразен бронзант от Catrice. Все още го има в дрогериите, но честно казано като кремообразен изобщо не се справя добре, но като транзишън в сгъвката ми харесва и така го започна да го използвам. Иначе с малко се бях отказала от този продукт. С пухкава, по-голяма четка нанасям с въртеливи движения в сгъвката на окото по този начин. Моят съвет, когато правите грима си, е да не бързате и да не прекалявате. Много лесно е да се надгради цвета, но е супер трудно да оправите положението, когато сте прекалили или е на петна, не може да го прелеете като хората. Ще използвам тази палитра от Arom ND от сайта на Bear Care. Може да я откриете. Това е корейски бранд. Много добра палитра, много красиви цветове и като цяло корейските продукти са, може би, откритието ми в последната година. Ще използвам ето тези два цвята. Отново с пухкавата четка и отново в сгъвката, като сега започвам от крайчето на окото и към средата. Може и малко да изтегля навън. Ето така. Вземаме красивата палитра на Милани и тук ще използваме ето този светъл розов цвят. То него ще го нанесем като транзишън между кафявото, което нанесохме преди малко и следващите сенки, които следващи сенки ще бъдат бляскави. Тайната е кремообразни сенки. В случая тези няма как да си ги купите. Баща ми ги е носил от Украйна. Enel Beauty, ако искате да ми изпратите вашите течни сенки да ги пробвам, ще се радвам. Ето така. Нанасям от апликатора и след това с пръст приливам всичко. Може да направите това и с коректор, но когато има някакъв цвят, както е сега по Rose Gold и има шимър, от отгоре бляскавите
сенки също много по-пигментирани и красиви застават, докато не е изсъхнало напълно. От палитрата на Милани вземаме ето това розово и с пръст го нанасям така по клепача. След малко с пухкавата четка ще се върна с предния цвят от тази палитра, за да прелея хубаво, а в началото на окото ще добавя хайлайтър, за да прелеем всичко с ето такава четчица. Не е точно тип моливче, но в момента нямам при мен моливче. Ще взема от ето този много красив шимър от палитрата и го нанасям. Той в палитрата изглежда по-шампанско, но на клепача е по-розов и затова го нанасям. И понеже хайлайтъра никога не е достатъчен, винаги може още от тази палитра вземаме хайлайта и този път само ето тук вътре нанасяме още, за да просветлим зоната и ето така и малко под веждата. Правим малка линия с кафяв молив, който е една идея по-кремообразен. Винаги гледам напред и правя продължение на водната линия. Ето така. И съединявам до очната линия. Винаги е изцяло индивидуално, изцяло какво на вас ви харесва и трябва да бъде съобразена, разбира се, с формата на вашите очи. И за да подчертая водната линия и новата на миглите, минавам ето така. Науча на един трик. Когато объркате нещо с очната си линия, вземате ето такава тънка скосена четка. Вземате много малко количество коректор. Гавровски трябва да работите. Сега, нали виждате, много не знам. Коригираме. Без паника. След това блендваме и ето. Всичко е перфектно. С кафеви сенки, тъмно кафявото от тази палитра и ето такава четчица, която по принцип е за вежди. Аз ще мина върху молива, за да го фиксирам и за да засиля една идея интензитета на кафявото, но не прекалено. И след това ще ви покажа как обичам да отсичам очната си линия. Сега да отсечем тази очна линия. Да направим перфектна. Ето така, отдолу. Добре, аз може и зачистване да използваме. Айде да не е отсичане, зачистване. Ето. Вземаме пуфчето, с което фиксирахме под очите. Имаме малко пудра останала по него. Не ни трябва много. И го фиксираме този коректор. Въпреки че в случая използвам коректор на Милани, който се фиксира сам и е много добър. Също много ми харесва. Цвета, който използвам аз е 130. Милани са много добра другерийна марка и много се радвам, че най-накрая в България я внесоха. За миглите нанасям ето тази спирала от Bourjois Max Intense. Ето такава е четката тип пясъчен часовник. Продължавам да си използвам огледалцето под ъгъл с зигзаг образни движения от основата към върха. Отделете време и на спиралата си. Това е тайната. Аз съм с, както виждате, сравнително къси мигли, светли и не съм от най-надарените. Виждате само от един пласт. Доста прилични мигли прави Bourjois. За устните ще използвам Vivienne Sabo 02. Много красив цвят. Очертавам устните. Ето, малко ги оверлайнахме и ще сложа ето това малко червилце от Ofra Cosmetics в Sunny Bell цвят. Червилата на Ofra са много издържливи. Ето, той е супер близък до този на молива. Те запечатат всичко вече с този сетинг спрей, който е от L'Oreal, т.е. такъв аерозол. И не ви го препоръчвам всеки ден да го използвате. Аз, честно казано, го използвам за по-специални поводи. Просто наистина го усещам по-тежичък. И от... И не ви препоръчвам да дишате докато се пръскате, защото мирише на лак за коса. Но не е лак за коса. Състава май е сходен, но
Финала на всичко е този глос от L'Oreal, който е в цвят 641 Latte Glaze. Много красив нюд цвят. За съжаление, всичко беше олепено с тиксо и аз просто какво ли не правих вчера, за да махна тиксото, но апликатора е много удобен. Мирише много приятно, има лек плъмп ефект и мога да ви кажа, че мирише на същото, на което мирише и ето този гланц на Dior. Не знам дали са еднакви, има същия ефект плъмп, но е доста по-евтин от този на Dior. Ето я и цялостната визия, като съм с една много готина рокля с гол гръб. Косата ми с нощи съм я изкъпала, накъдрила съм я с Dyson и си съм я навила с ролерите на Get Wavy. Много ви благодаря, че изгледахте това клипче до края. Напишете ми какво ви е интересно, какво ви се гледа, за да знам и благодаря ви!